Защото следващия ми разговор е от разстояние. Очаквам Цветлин Йовчев да е на нашата линия. Очаквам ви отново и вас, за да продължим този разговор. Надявам се в по-добра посока, оптимистична. И така да изглежда много по-спокойна политическата карта. А сега, уважаеми зрители, очаквам Цветлин Йовчев, бивш вице-премьер, бивш министър на вътрешните работи на пряката ни линия. От парламента към предаването на властта по министерства. Фокусът отново беше поставен върху МВР. Бившият вътрешен министър Калин Стоянов обяви, че си тръгва с гордо вдигната глава. Наследникът на поста Атанас Илков пък обяви, че МВР трябва да бъде оставено да работи спокойно. Като основна задача те определя борбата с купения вот на предстоящите избори през октомври. И даже тук бих добавила и още нещо, защото направи впечатление в начина, по който говореше Калин Стоянов вчера, че не е допуснал ала-бала, цитирам, на изборите, което е буквално пряко намигване с негативна конотация към продължаване промяната Демократична България. Очакваме да видим и къде ще се позиционира на политическата сцена, защото така заяви, че ще помисли и ще реши дали и къде точно, тъй като беше и поканен от Делян Пеевски да оглави листа на неговата формация. Сега, господин Йовчев, виждам, че вече е на пряката ни линия. Здравейте! Здравейте, добър ден! Кажете ми първо, това, което наблюдавахме като полемика и в продължение на миналата седмица, бих казала, но отдавна се говори за това, как МВР е толкова ключово за изборите, така ли е според вас? И всъщност голямата ябълка на раздора и този втори кабинет Главчев дойде, след като на няколко пъти бе отказано Калин Стоянов да бъде отстранен от поста вътрешен министър, условие, което постави своеобразно и образно казано президента Румен Радев, с цел да се гарантира честността и прозрачността на вота през октомври. Ами да ви кажа, аз съм изненадан от това, че силно се преекспонира ролята на Министерството на вътрешните работи в организацията и провеждането на избори и по-скоро в това да се гарантира честния вот. Първо трябва да кажем, че има няколко организации, които се грижат за това и аз считам, че някои от тях имат по-голямо значение за гарантиране на честния вот от МВР. Секционните избирателни комисии, където трябва да се гарантира, че няма да бъдат генерирани недействителни бюлетини, че няма да има генерирани протоколи, които не отговарят на действителния вот. И след това районните избирателни комисии, където фактически се въвеждат данните от протоколите, че няма да бъдат фалшифицирани протоколи, че ще бъдат коректно въведени. Също така Централната избирателна комисия, цялостната организация на изборите. Роля има и Министерство на електронното управление, което би трябвало с действията си да гарантира честността на вота с машините. Така че ролята на Министерството на вътрешните работи е силно преекспонирана. Само че тук искам да ви попитам и леко да ви репликирам, ако позволите, защото се чуват и други аргументи. В крайна сметка, коя е институцията, която трябва да се бори с купуването и контролирането на гласове? Нещо, за което говорим като явление. Не знам доколко ефективни са всъщност действията в действителност, дори чисто журналистически погледнато през годините. Вижте, това безспорно е така, както казвате. Това безспорно е факт и един от основните задачи на Министерството на вътрешните работи е да съумява да противодейства на престъпления, които са насочени срещу изборния процес. В това число е купуването на гласове. Ефективно ли е работено според вас до момента? Ами, вижте, различно е. Да кажем, че успеваемостта е различна, но първото, което е, трябва да кажем, че независимо кой е министър на вътрешните работи, то не може да бъде, тези престъпления не могат да бъдат прекратени изцяло. Защо? Това е все едно да кажем, че ще сложим министър на вътрешните работи, който ще спре битовата престъпност или ще спре нарушенията по пътищата. Кой ги спира? Защото каквито и усилия да направи, той не може изцяло да контролира. Обществото ни не е организирано по начин, по който едно министерство, а още по-малко министър, който е начало на това министерство, да може да упражни цялостен контрол. По мнението на експерти, купения вот варира между 150 и 200 хиляди гласа, в зависимост вече да. От конкретната. Чухме, че това е през последните дни точно така. Ами да, вижте, това са при 3 милиона, ако имаме избиратели, които се явят на избори, около 5-6,5%.
Да, обаче, господин Йовчев, понеже работим с числа и казваме и сега с вас някакви числа, в интерес на истината и политиците си позволяват да говорят с такива числа, не съм убедена, пак чисто журналистически, дали това са явните данни и дали под тези явни данни не се крият още, които увеличават числото. Нали? В това не сме сигурни. И другото, което искам да обсъдим с вас е, защо да не може вътрешния министър да контролира и да минимизира поне купуването на гласове, контролирането на вота, след като в крайна сметка, извинявайте за тавтологията, вътрешния министър е този, който обикновено веднага, щом заеме поста, започва да сменя шефове на дирекции по места. Би следвало да има комуникация, би следвало по места и дирекциите да са наясно. Кои са онези лица, които правят и извършват подобна дейност? Нали? То не е някакво ново явление това. Разбира се, че има възможност. Но да кажем, при най-ефективната борба с купения вот, това може да бъде сведено до някакви по-минимални стойности. Фактически, дори при тая ситуация с ниска избирателна активност, това едва ли ще варира повече от 3-4%, които се разпределят между повече от една партия. Така че, според мен, в момента това политическо говорене в момента става и този политически сблъсък става въпрос за не повече от, да кажем, 4-5%, които да се разпределят между партиите. Това безспорно е нещо, което не е за пренебрегване. И безспорно е, че нещо, което Министерство на вътрешните работи трябва да свърши. Да, не бива да се успокояваме. Силно се преекспонира това нещо. Аз се изненадвам наистина от това. Има значение, което ще бъде министър на вътрешните работи, от гледна точка на това, защото от него зависи каква... Министерството на вътрешните работи е една изключително чувствителна структура. Там... Това, което се задава като тон и като посока от министъра на вътрешните работи, се усеща много бързо. От тази гледна точка той има значение. Но както и вие споменахте, голямо значение имат шефовете на районни управления, които ще бъдат на областните дирекции. Така че системата, дори в най-добра кондиция, в най-добра така ефективна работа, която да приложи, не бива да очакваме, че тя ще се умее изцяло да се справи с този проблем. Това не се случва при никакъв министър. И ако някой го твърди, то значи, че или не е наясно, има някакво дълбоко невежество, или се опитва да ни заблуди. Господин Йовчев, моля ви да коментирате с кого беше сменен Калин Стоянов, Атанас Илков. И не случайно ви задавам този въпрос, защото всъщност по това време, когато всъщност Силков оглавява акцията Лясковец, а вие сте вътрешен министър и дори го отстранявате от работа, уволнявате го с аргумент, че е подвел ръководството на МВР с план за операцията. Последвало е обжалване, водило се е дело след това за отстраняването от поста и наказанието на Илков е било отменено от Върховния административен съд. Но познавате Илков. Започнаха веднага критиките по отношение на тази смяна, за това как Илков отново е човек на Борисов и Пеевски, как Борисов и Пеевски ще си правят отново избори, цитирам политическата позиция на Продължаваме промяната Демократична България. Разкажете ни какъв професионалист е Илков и на практика каква е вашата оценка за тази смяна? Аз мога да ви кажа, че от така контактите ми с него, ще ви кажа, че той е много добър оперативен работник и много добър оперативен началник. В цялата тази операция имаше поредица от грешки. Като се започна от това, че не беше изпълнено разпореждане на предишния главен секретар на Министерство на вътрешните работи от въпросния извършител на престъплението, Петко, мисля, че му беше името, да бъдат отнети оръжията. След което имаше пропуски по отношението на подготовката и организацията на тази операция. Аз не съм убеден, нямам спомен точно кога и по какъв повод е бил отстранен от Анас Илков, но трябва да ви кажа, че едва ли най-голямата вина за цялата тази подготовка... Нали не крещи, че вие сте били вътрешен министър тогава, би следвало да знаете? Ами не знам дали точно така е. Да, аз съм наясно с нещата, но не знам дали след това не е бил отстранен от Анас Илков. 14-та година, но ние не знам точно по кое време е бил. Но като мнението ми за него е от това време, че е един от малкото така добри оперативни работници и добри оперативни началници.
А пропуските по тази операция са факт, които се, те си видяха от хората. Така че. Как си обяснявате? Да, кажете ми само как си обяснявате това, че отново Илков се свързва следващият вътрешен министър, поел властта от Калин Стоянов, отново се свързва политически с така, съмнения за зависимост от Борисов и Пеевски. Защо вътрешните министри, последните двама, визирам Калин Стоянов и Илков, се свързват с Борисов и Пеевски, с някакъв вид политическа зависимост, съмнения за политическа зависимост? Ами вижте, вероятно това е, защото те са заемали ръководни позиции, когато тези двама политици по един и друг начин са били във властта. Но вижте, това важи за всеки, който е заемал някаква сериозна позиция в Министерството на вътрешните работи. Той по тази същата логика може да бъде свързан с всеки. Аз мисля, че по действията ще видим дали има някаква връзка или не, но вижте, другия вариант беше да бъде сложен за министър на вътрешните работи напълно непозната личност, която мисля, че никой нямаше да може да атакува поне в първите моменти, но далеч не съм убеден, че ще се справи с проблемите в момента. Господин Йовчев, имам един последен въпрос към вас и той е свързан пак в тази посока за политическите зависимости като съмнения, които битуват сред вътрешните министри последните двама. Има ли за вас основания в тези съмнения по отношение на Калин Стоянов? Давам ви един аргумент, който се чува в тази посока и той е конкретен, свързан с свалянето на един сайт, ново начало, ако не се лъжа, на симпатизанти и поддръжници на Продължаваме промяната Демократична България. Своеобразен сатиричен сайт с усмиване на политически фигури, като господин Пеевски, самия Калин Стоянов също е поместен там. Скорострелното сваляне на този сайт от ГДБОП, без даване на никакви аргументи, каква е причината всъщност по закон, такива сайтове се свалят при застрашаване на национална сигурност и на някакви такива предпоставки за престъпления, за незаконна дейност. Мисля, че това е една от грешките на бившия вътрешен министър през последните дни, като че ли изпусна нервите си и започна да прави грешки. Това е една от грешките, вероятно причина за да атакува този сайт, е, че самия той е бил обект на такива публикации, които при всички положения не са приятни. Сами аз мога да ви кажа, че бях заливан с помия, с лъжи и какви ли не клевети, но министър на вътрешните работи трябва винаги да запази от тук нататък присъствие на духа и да действа изцяло в правомощията на закона, без да създава никакви така съмнения за това, че действа политически. Това беше една от грешките, но другата грешка беше с участието в тия организирани протести пред президентството и така нататък. Мисля, че направи грешки през последните дни. Незаконно ли категорично е за вас участието на служители на МВР в подобни протести, в подкрепа на независимо кой вътрешен министър? В случая дори можем да се абстрахираме от името на Калин Стоянов, който и да било. И всъщност трябва ли да се очаква в момента и резултат от проверка, която други ваши колеги твърдят, че би следвало да е в ход на ДАНС, на прокуратурата за това как са организирани тези протести, имало ли е, нямало ли е натиск и така нататък? Вижте, айде да започна отзад напред с един съвсем кратък коментар. Да, накратко ви моля само да. Да не замесваме ДАНС насякъде, да ги слагаме, да им възлагаме някакви различни отговорности. Сега, според мен тези протести бяха на ръба на закона, защото синдикатите могат да имат синдикални искания. И мисля, че не е нормално синдикатите по един или друг начин да влияят върху процеса, върху това, кой ще бъде министър. Това означава да обърнем пирамидата на управлението. Това означава да объркаме целият механизъм на демократичното управление в страната. В края на краищата решението за това, кой ще застане на чело на министерството, би трябвало да е в случая, нали, по конституция. Ама в случая не говорим за протести на синдикатите, дори доколкото знам аз. За спонтанни протести в обедна почивка. И преди това имаше също.
Извинявай. И да са на синдикатите, са на ръба на закона и са, според мен, неправилно да се правят такива протести. Сега, другия въпрос е да не се отива в другата крайност. Сега пък в момента да започваме да притискаме и да натискаме тия хора, защо са излезли на протест. Те имат известни основания, защото случайните назначения в Министерството на вътрешните работи, наблюдавахме ги няколко пъти, на хора, които за първи път влизат в системата, създадоха известни сътресения, включително и за служителите вътре. Но по никакъв начин това не оправдава. Според мен тези протести бяха грешка и не трябваше да бъдат организирани. А трябва ли да има проверка? Едно изречение финал. Проверка трябва ли да има? И от кого? Защото когато зададох този въпрос, отговора, който получих от експерт по темата, беше прокуратурата и ДАНС, институциите, които вече трябва да извършват тази проверка. Първо, със сигурност ДАНС не трябва да бъде намесен. А второто, което е проверка, но какво е престъплението? Аз лично как не мога са организирани да... протестите? Има ли е някакъв натиск за провеждането им политически? Организирането на протести не е престъпление, да ви кажа. С това спорих с някакви високопоставени политици 13-та година, които искаха да се разследва кой организира протестите. Ама нали служителите на МВР нямат това право, доколкото разбирам аз, според наредби и законови рамки, които съществуват? Ако е синдикален протест, какъвто беше представен, те имат право. Въпреки че доколко този протест може да бъде изцяло синдикален, също е въпрос на тълкуване. Затова, както казах в началото, според мен това е на ръба на закона, провеждането на тези протести, но не мисля, че има извършено престъпление. Благодаря ви, господин Йовчев, още веднъж за приятата покана за отделеното време. Надявам се да сме успели да обхванем повече от половината ключови въпроси, свързани с функционирането на МВР и изобщо на властта в момента, защото сме в доста сериозни турбуленции. Надявам се изборите на 27 октомври някакси да дадат отговори на въпроси и да дадат стабилността, от която мисля си, може би имаме нужда, за да обърнем внимание на тези проблеми, които в момента са изтикани в периферията. Всъщност, вероятно са по-значими за хората, отколкото кой в момента е министър. И все пак говорим за избори, които предстоят. Благодаря ви, Цветлин Йовчев, бивш вицепремиер, министър на вътрешните работи, в ефира на Твоя ден. Сега времето с Деница Стоянова, с известно закъснение, уважаеми зрители, за което се извинявам, и новините с всички водещи теми от днешния ден до този час.